Днес се отбелязва Европейският ден на телефон 112. Този ден, за жалост, при българската система идва и с равносметката, че не е малък броят на така наречените фалшиви или подвеждащи сигнали към телефон 112. Но какво казват числата за изминалата година? През 2025 година са подадени близо 3 милиона и 500 хиляди сигнала на телефон 112. Около 2 милиона и 100 хиляди от тях са регламентирани. Нерегламентираните са над милион и 300 хиляди. Сигналите, след като бъдат получени, се преразпределят към различните служби. 49% от сигналите отиват към полицията, 36% към спешна помощ и малко над 4 на 100 от сигналите отиват към пожарната. Санкционирани са също така подателите на така наречените фалшиви или подвеждащи сигнали. Общо санкционираните са 258 граждани, като на 204 са наложени глоби между 200 и 1000 лева, на 14 граждани глоби от 2000 до 5000 лева, има и глоби в размер на 10 000 лева. На фона на това се води и кампания с най-малките, за да могат от ранна детска възраст да разберат, че с телефон 112 шега не бива. Нека да чуем повече. Трябва да кажем какъв е проблема, къде се намираме в рамките на 30 секунди и дали има други хора, които да са наранени. Ученето с преживяване е акцента. 40% от общия брой повиквания са нерегламентирани. Тук влизат шумовете по линия, техническите неизправности, грешките, грешно избиране на телефон 112, шегите, справките, които гражданите ползват, за да получат някаква информация от нас и съответно лъжливите или неверни, както ги казваме,